И така, мили приятели, днеска ще правим клип. Клип за баба Грани. Ако се чудите за какво няма част 2 на баба Грани, не се чудете. Ще ви кажа защо. Приятелят ми е болен, затова няма част 2. И аз съм болен, ама малко ще го принесем. И така, правим нов клип. Това сам ще играя пак. Може и 6 човека да се съберат, да играят и така нататък. Нека да почваме. За какво да губим време? И така, аз си направих едно лого. Не знам как ще го дублирам, направя. Просто ще се помъча малко с лаптопа, ще се го направя. И така. И става ми. Къде става ми? Аз не знам. Знам къде става ми. Аз знам къде ставаме. Така. Може да направя и музикално видео. Да пея до Усия ремикс. Ама аз ще да пея по-точно. И как се влиза, бе? Гласа ми е малко променен. Така се чувам. Не, че така се чувам. Не е развален това нещо. Но само, че гласа ми е променен. Като променен. На вас... Ако се чудите, болен съм и съм вкъщи. Къде отчувам и аз? И така. Влизам тук. Опа. И тук. Тези ножици ще ми потребват. Ще видите защо. Това видео ще го нарича Ако и за Грани пак. Пак ще го нарича. Так. Ай, ще моби. Няма моби, няма да моби, няма не. Няма и ще избягам. Най-накрая избягах. Така отчувам да взема стреличките. Той е падал. Не знам как се нарича този ключ. Но е за стреличките. Ако искате го изгледайте. Видеото, ако искате не дейте. Но така. И така взимаме това. И почваме да го убием. Отиваме да го убием. Да. Миналото видео беше с Милен, майби. Да, с Милен беше. С Милен. То с Милен, Така ще да чакаме. Няма да го чакаме. И това е, мили приятели, убига за 120 секунди. Това е сравнено на 2 минути. Уча, за това го знам. И като малък съм го знаел, но... Така. Отиваме. Чакайте да си оправя микрофона. Че не може така. И почваме. Така. Отивам тук долу. Това е също. Ето къде е тази стая. Пишете долу в коментар дали искате клип за Дулсия. Не е Лейди Даяна, аз не гледам Лейди Даяна. Дулсия ме папуско капитани. Вие ако искате пишете долу, аз ще пея. Лично аз ще пея. Искате ли сега да му чуете? Дулсия ме папуско капитани. Дулсия ме папуско генерали. Ще си измисля аз ремикса. Всичко аз ще си измисля. Всичко. Това логото не знам как ще го дублирам. Ще се играе 1-2 часа. Направо не знам. Отивам в кухнята. Само дето си играе с тези игрички. Пък бая работа ма чака. Логото е с нашата снимка Ж. Тако. Като е такъв кафяв цвет.
е такъв кафяв цвят. И то е така. Диня, то няма Диня, бе. О, няма Диня. Диня, къде си? Динята избяга, има крака. Таз книга къде падна? Няма да. Не мога да направя 2 пушки. Ако е помогнал този хак, пиши долу в коментарите. Аз даже ги качвам телефона, лаптопа го ползвам за лого от Canva. Мога да ви направя клип как се прави лого. Ако искате, пишете долу в коментарите. Ония клип за стотинките бяха ценни моменти с тези монети. Честно ви казвам. Честно. Бяха ценни монети бяха. 2 минути от кога минаха? И аз не можах да разбера. Изчакайте сам да си оправя микрофона. Сам микрофончето да си оправя. Ето, готов съм с микрофона. И така. Ето, готов. Чувам се. И така, пушката тук си го оставям. И аз не знам где отиде. Така. И дали ще намерим нещо интересно тук, не се знае. Една игра сме играли, ама не сме снимали, пък тогава трябваше да снимаме. Защото аз той решихме, ще играем 5 дена, ще се стегнем, ще играем много, ще се постаряваме и така разстана. Избягахме от тази къща. Но не от вратата, ами избягахме. Не мога да ви покажа, защото не съм припаяка. Тогава трябваше да снимаме, честно. Тогава избягахме. Като се убивам, имам като такова. Как се викаше? Имам като камера. Като дрон. Имам дрон и следа всичко. Аз се убивам, няма значение кога и почвам. Така, търся нещата, той взима и ги слага. Търсям нещата, той взима и ги слага. И така избягахме. Той ме изчака да оживея. Не да оживее, той умря. И тогава оживяхме и двамата. Може да се прави снимките. И не каквито снимки, а събираш такива части за баба Грани. В момента няма да е. Тогава трябваше да снимаме. Бяхме забудени, но трябваше да снимаме. Ние се постарахме на последния ден, избягахме. На паяка беше малко, много не можахме да бягаме. Ама аз избягах, той не можа, аз не можах. Е така, сено се редувахме. И така. Ето, ако не знаете хака. Туп. Нали виждате тук? Вижте се. Туп, зелено. Туп, зелено. И така. Оле, ако направих. Оле, тази ще ме пребие. Тази 200 кг, тази ще ме пребие, бе. Човек. Тази ще да ме пребие, тази 200 тона, бе. 200 тона. Бахлоната. Това не е за деца. Бахлоната. И така отивам. Чувам. Къде си? Нямата. Чакай, ще извикам с пушката. Не можа да се взема такова. Опа. Край. Умря. И това видео ще го кача след... Ето, още един хак. Чука ми трябва, един ключ ми трябва тук и отварям. Даже книгата намерих, мога да ви покажа къде избягахме. Откъде избягахме. Беше някъде тук,
но не мога да се сетя. Сетих се при мечето. Мечето там беше. Там. Ето сега ще видите. Ето къде е Бог. Бук, ама на английски. Иначе Бог е, нали знаете, Исус Христос. Ето тук. Приятеля ми иска да го заключа там и аз му викам, то не може да се затвори, то няма и такова нещо. Виж аз как имам лапа, някаква като ръка. Виж сега, имам ли като лапа? Нямам. Така. И отивам да си взема неща, за да мой да го убия. Това ще ми потрябва. След 2-3 секунди ще може да стане това нещо от земята. Не че да стане, просто да изчезне. Трябва да... Как да ви обясна? Малко от цвета да се променя. Ето. И се променя цвета. Още колко секунди, още колко минути, аз не знам. И така. Ако искате, но няма да има втора част. Ето, сега дух имаш, сино. И така. Само ще ви покажа от къде избягахме и защо избягахме. И е убита 120 секунди. 2 минути почват да текат от терасна. Значи 2 минути са около... Да, ще ме разберете. Вече снимам този клип 12 минути и 6-7 секунди. 6-7-6-7. Това ми омръзна 6-7-6-7. Всяко да ми го повтаря. Дори брачет ми почна да го повтаря. И така. Ето сега ще ви покажа откъде избягах. За микрофона. Откъде избягахме. Сега ще ви покажа откъде избягах. Али откъде не събираме отверки, неща, всичко събираме и най-накрая параме. Всичко сме го принесли, направихме го, планирахме го, поне 10 минути не сме започнали да играем, планирахме къде ще са части, ние тая игра ga играем от години. Още бая години ga играем тая игра. Ама от години ви казвам. Ето от тук избягахме. Пръчката ни тук трябва. Един желязен ключ. Такъв какъвто има ръжда. Той е. И тук някакви ножици, ама сините ножици няма да ви помогнат, но зелените да. И така, мили приятели, и довиждане.